За работа ще трябва да видим. Това само сутрин, дето ще има купувате, ще не си го знам, а не, то тук е... Че слънце е вярно. И тук става една сливачка. Или прозачка, ще изпия работа в момента. Даже не става никъде. Да, много ми се. Смети тази скучна. Да. Значи може да ви предложа чай, кафе, бира, вече и кола. Да. Вие сме на кафе, да. Боби пият кафе. Виж само на кула. Така пак от това... Да, ние така сме продали на Любен Дюрси. Мисъл подобна беше. Това е много. Това е променил, това е направо същите проблеми. Виж, това не ще около много. Ехо. Не, значи това с... Аз тук се змията с капитален Видях тук.